и докато съм още в радиото, здравейте отново, искам да ви предложа една формула за край на всички разправи. Вместо да се притеснявате, вместо да се тревожите, вместо да се тръшкате, да изпадате в депресии, да влизате от скандал в скандал или от мълчим си, не си говорим в поредния скандал с баща си, майка си или с партньора си, с гаджето, с екса, с бъдещия. Просто задайте този въпрос. Ти откъде го знаеш това? Окей, следващия път, в който някой ви обвини в нещо, просто му задайте въпроса, а ти откъде го знаеш това? Или пък някой ви каже, ти трябва да направиш така. Ти си такъв, ти си такава. Откъде го знаеш това? И примерно тръгне някой да ви разяснява, представите си за живота. Окей, майка ви, баща ви имат някакъв вид претенция към вас или нещо ви разказват и казват, казвате така, с цялото ми уважение, просто ми кажи, откъде го знаем това? Откъде идват твоите убеждения? Защо така ме възпитаваш? Собственият ми опит не е много добър в тази посока. Колко от нашите майка и баща са готови да чуят такъв отговор? Може би те предпочитат да се разкрещите или да ги наругаете, дори да ги напсувате. Извинявам се. Но кой от нас е готов всъщност изобщо да зададе въпроса, а откъде идва твоята информация? Вие просто подхождате като един разумен HR, PR, шеф, стратег по етиката. Вие задавате въпроса, откъде знаем, че е така? Ти ме възпитаваш или ми казваш нещо, или ми казваш, ти си виновен, това не е така, или това е така, ти си такъв, ти си такава, обвинявате в нещо или ти посочват грешките, ти кажеш, а ние откъде го знаем това? Ние по кой стандарт се мерим? Това по коя система е? Ако вашия родител се заинтригува, не за друго, просто искам да чета повече по въпроса, не искам да прочета. Тоест, това коя е етика, кой стандарт е, това е протестантство. Okay, freaking idiot, or you asshole, okay. Действително, повечето от нашите родители ще изтрещят, ако им задам този въпрос. Но задайте си го и на себе си. А всъщност ние откъде знаем това? Това какво е? Това са стандартите на българското православие или на апостол? Кой? Това от Евангелието или нещо? В смисъл, или ние сме в момента по Вебер или по Маркс? По кой точно? По Фройд, по Юнг, по Адлер? По кой? По кого? По чия система в момента ме отчитаме, нали, съответно ме скорираме. Хайде да се разберем. И също така, тази система важи ли за теб? Другия начин да си изкарате боя. Само да попитам, този стандарт важи ли за теб или е само за мен? В диалога само аз ли ще участвам? Ой, извинявам, имах преди, само ти ли ще участваш или и аз мога да се включа? И така, окей, един от начините да рестартирате, вместо безкрайните скандали, просто изследвайте. Откъде го знам това? И естествено, задайте въпроса на родителите си. Откъде идват тези твои убеждения? Ти откъде знаеш, че е така? Повечето от нас никога не са изследвали произхода на убежденията си. Кое е редно и нередно, кое е добро и зло? Откъде идва, примерно, на майка ми и на баща ми идеята за добро и зло? От техните родители? Те са много добри в приемствеността. Абе, като ги гледам как си говорят мама и татко с баба и дядо, не ми изглежда така. Окей? Като ги гледам как се разбират нашите помежду си или на работа, забрави. Забрави, т.е. те са някакво изключение. И да, всеки от нас е изключение. Но вместо да се тревожите или да получавате психози, или да се лекувате с години, между две поредни нападения, нали, да си ближите раните, моя съвет е, задайте въпроса. Откъде го знаеш това? Откъде го взехме това като идея? Защо се съобразяваме с този стандарт? Какъв е този стандарт? Защо аз да го взимам? Окей, ти си го купила, но аз защо да го купувам? Защо? В смисъл, това от коя година е? Защо живеем по тези правила? Защото това са единствените правила? Защото няма други? Разбирате ли? Всичките твърдения на хората около нас са въпрос на обществен договор. Защо ние сме подчиняващи се на един обществен договор в създаването на който и в подписването на който не сме участвали? Това е моят въпрос. Задайте го на себе си. Аз откъде имам тези очаквания към човека на паркинга или към охраната или към правителството? Защо имам тези очаквания към децата? Кой ми е длъжен всъщност? Откъде го знам това? Откъде знам, че хората са ми длъжни? От това, че се родих и че ме кърмеха и че от 3 годишната си възраст не се е налагало да работя или какво? Хайде, нека да рестартираме заедно. Откъде го знаем това?
Ясен Николов на твоя страна. Рестартирай. Най-ново да изкараш някакво боя, но поне ще прекратиш безкрайните терзания и съответно унизителни, унищожителни взаимоотношения, които се точат с години. Хайде имаме по-добри неща, които да правим с живота си. Да рестартираме. Откъде го знам това?